Нова снежна блокада и удължена ваканция. Здравейте, започват новините на Нова. Отново затворени магистрали и работа при минусови температури. Ако това са вашите деца, как бихте се чувствали, ако трябва да се съблече на 0 градуса температура, да му трепери брадичката, да е с температура и ти да не се чудиш как да го прегледаш? Рекордно потребление на ток. Ще ни стигне ли обаче студеният резерв? Отговорът в новините на Нова. Само по Нова говори майката на 3-годишния Христо, пребит почти до смърт от младежи. Я се зарадвам, че той казва мама. Кметът на Пловдив и Иво Прокопиев, клиенти на прокуратурата. Така, ново бедствие с поредния сняг у нас. Десетки основни пътища бяха затворени, образуваха се и километрични опашки. Заради снега частично беше спряно движението по магистралите Хемус и Тракия, заради силните студове в потреблението на ток би всички рекорди. И така, ще се повторят ли кошмарните задръствания, блокираните хора от нова година на магистралите Хемус и Тракия в пътната агенция и в централата на енергийния оператор са нашите репортери. Започваме с магистрала Тракия и Бургас. Там е Цеца Алексова. Ситуацията в момента, Цеца, слушаме те. Здравейте, изключително сложна е обстановката в Бургаския регион. Автомагистрала Тракия е затворена в участък от Карнобат до Бургас от 13 часа и в двете посоки. А в момента от около час виждате пътна полиция отбива движението още на изхода от Бургас. Затворен е и другия път за Пловдив и София през Петолъчката, така че за пореден път Бургас остава блокиран от света. На север затворен е пътя Добрич-Балчик, Варна, общините Генерал Тошево и Добричка остават в бедствено положение. Обобщаваме обстановката с колегите от страната. Това е отсечката от Бургас до началото на автомагистрала Тракия. Магистралата и в двете посоки до Зимница беше затворена за движение още в ранния следобед. Тъй като има много снегонавяване на определени участъци и е намалена страшно много видимостта, за да не се получават катастрофи, както се случиха преди нова година, затова се предприемат тези мерки. Много от водачите, пътувайки за Карнобат или София, избраха да минат по стария път през Айтос, където снегонавяванията образуват на места високи преспи. Да пробвам през Айтос. А ако останете някъде сред преспите? Ще умислим тогава. Стара Загора, не знам. Аз искам да питам защо, откъде можем да минем, искам да попитам. Ако не можете да минете, каква ви е опцията? Ще се върнем в Бургас. В областите Варна и Добрич обстановката отново осложнена. Аварирали тирове затвориха пътя между двата града. Наложи се забрана за превозни средства над 3 тона и половина. Духа силен вятър и видимостта е ограничена. Няма сериозни проблеми с електрозахранването в двете области. С помощта на военна техника пробиват път към селата. Тежка остава обстановката във варненските общини Суворово и Аксаково. Придвижването на екипите на спешна помощ до селата е затруднено. Сега откъде ще минете? Сега ще пренасочат сигурно през града или през Новако. Очакваме да дадат информация до обстановката и... Да не се връщам долу на... Се справим просто няма в момента... Но забавени са адресите, ето и че... В Хасковска обстановката е осложнена. На места снегът достига над половин метър, а през целия ден част от пътищата бяха затварени за движение, за да бъдат почистени. Значи духа към оцената към друга страна и навява големи прести прави. И е много трудно чистенето. Заради снегонавяванията движението на линейките е затруднено. В село Дръбчево имаше родилка, която беше извозена на часа. Студът остави Кюстендилската община Кочериново без вода. От близо месец водоемът, намираш се в планината, е замръзнал и до повечето чешми в града вода не достига. Пълниме и прераси в водоноски. Вкъщи? Вкъщи? Кой как навери? Въпреки предупрежденията за лошо време, голяма част от водачите на леки автомобили не се съобразиха с тях и затова и в момента на телефон 112 продължават да се получават сигнали за бедстващи автомобили. От кризисния щаб към областната администрация в Бургас предупреждават: не тръгвайте на път. Ситуацията е изключително тежка. Информира Цеца Алексова. Благодарим за това.
И огромно задръстване на магистрала Хемус. След обед движението от София до Ябланица беше спряно изцяло, по-късно пуснато само за автомобили под 12 тона. Даниил Глишев следи ситуацията там цял ден. Дани, здравей! Какво се случва сега на автомагистрала Хемус? Сигурност, положението не се е изменило много. Една голяма опашка от около 5 км с тирове има между Ботевград и Ечемишка, тунелът, на който се намираме в момента. Те са от другата страна. Движението е силно затруднено. Това е района на Балкана. Това е проход и наистина не е лесно тук да се придвижвате. Ето какво казаха. Имаше и бедстващи тирове, хора с проблеми. Те не са предизвикали наистина задръстване или по някакъв начин да са спряли движението тук. Всичко от времето, но ето какво казаха те. Имате ли проблем? За момента сме добре, но до кога ще стоим не знам. А вие знаете ли до кога ще сме тук? Не мога да ви кажа. А имате ли всичко необходимо? Имате ли време? До 20 часа трябва да тръгнем. Нямаме храна, а и туалет ни няма тук. Замръзнава нафтата. Поне сме много хубава нафта имаме от тази държава и затова замръзна нафтата. И от температурите? Поправям от температурите. За първи път ли ви се случва такова нещо? За първи път. Да, и сега какво ще предприемете? Сега тук, че мръзнаме като кучета и така. Само леки автомобили преминават в момента в този участък на автомагистрала Хемус. До кога ще е така, дори и полицията не може да каже. Време. Просто зима е. Даниил Глишев от магистрала Хемус. Благодарим ти. Добре, да обобщим информацията. Кои пътища са затворени, кои са непочистени? Владислава Тричкова е в централата на Агенция Пътна инфраструктура. Слушаме те, Влади. Добре. Здравейте! Пътната обстановка продължава да се усложнява, което принуди и да бъдат затворени всички републикански пътища за тежкотоварни автомобили над 12 тона. Местата, където такова ограничение няма, са автомагистрала Марица, Струма, Люлин, Тракия до Зимница и от София до Калотина. На тази карта зад мен виждате с ето този знак са отбелязани които са затворени за тежкотоварни автомобили, а най-затруднено остава положението в Бургас, където абсолютно всички третокласни пътища в района са затворени за движение. В този район има и 32 населени места, които са без електричество, а за отстраняване на проблема работят 75 екипа. От пътната агенция предупреждават, че заради факта, че снегът продължава да вали, на много места има и вятър, което води допълнително до снегонавявания, пътищата там, където са затворени за тежкотоварни автомобили няма да бъдат отворени, поне не в следващите няколко часа и молят да спазвате всички ограничения и съветите, които ви дават полицаите на място. Владислава Тричкова е с пътната обстановка в момента в цялата страна. Естествено, рекордно потребление на ток и на природен газ заради екстремно ниските температури. България освободи почти целия си студен резерв. Има ли риск за енергийната ни система? Има ли нов рекорд в момента? Репортаж на Богомил Грозев. Гръмнала печка в къща в град Рила заради спрян ток изпрати 10-годишно дете в болница. Печката, която била с водна риза, избухнала, защото помпата спряла да върти водата и налягането се вдигнало. В момента на взрива в къщата са били две деца, на 8 и на 10 години. От ударната вълна по-сериозно е пострадало по-голямото момченце. Сериозно поражение има и по цялата къща. Поради спиране на тока има избухване на камина с водна риза. Има пострадало дете. И това сигурно не притеснява, защото такива инциденти поне напоследък нямаме много. Станало е лошо, па не знам другото. Знам, че има огръм. Какъв точно не знам. А вие на твърдо гориво ли се отоплявате? На дърва. Притеснявате ли се от такива инциденти? Да. Особено, когато няма ток, става това. Лили, майко, дано да няма лоши работи. Не знаем, ако ще сме там живееме. Маля, мила, маля, няма думи. Страшно. Вече втори ден над 250 семейства са без ток в района на русофилите край Русе. Причината да са без електричество е авария. Хората разказват, че местността, в която живеят, се води вилна зона и е извън регулацията на Русе. Не се чисти, а аварийните екипи казват, че нямат достъп до трафопоста. Отоплението се оправяме, понеже сме на дърва на камина, но аз имам две деца лично, едното е на 2 години и е много трудно и с храна, и с къпане, и с всичко просто.
Държавата обаче уверява, че това са единични случаи и че риск за системата ни няма. Румъния отказа да ни даде назаем ток, защото и там обстановката е тежка, а държавата освободи почти целият така наречен студен резерв. Ние пък сме дали отказ за пускане на ток на Гърция и на Турция. Българската електроенергийна система е стабилна и това, че сме поискали помощ от Румъния, е една рутинна операция и тя не е изключение. Ние не ежечасно, а ежеминутно следим ситуацията. Страната ни е готова да спре износът на ток, за да гарантира стабилността и доставките на крайните потребители. Гърция спира износът в полунощ. Очаква се това да направят и другите съседни на нас страни. Дървената ваканция за учениците продължава. И утре ще е неучебен ден в почти половината училища в страната. Ивомира Пехливанова с информация за това къде класните стаи ще останат празни и с отговор на най-важния за учениците въпрос. Ще бъдат ли отучвани почивните дни? Слушаме те. Добър вечер. Децата ще почиват още един ден в целите области Бургас, Монтана, Пазарджик, Перник, Русе, Стара Загора, София град и Ямбо. Училищата в 178 общини от други области също няма да отворят врати утре заради лошото време и повишената грипна опасност. Добрата новина за всички ученици е, че извънредните почивни дни няма да се отучват. Запазена остава и цялата зимна ваканция или по-известна като междусрочна ваканция от 4 до 8 февруари. Още ден почивка за учениците в столицата. Вместо да са на топло вкъщи, обаче някои от децата избраха да са навън в снега. Ходим с приятели навън, разхождаме се, играем на компютъра, играем на компютъра до късно, спим до два. А така губите малко ритъм и режим. Пак ще го възвърнем. Къде отивате сега? На кафене. И докато учениците се забавляват, дежурен персонал в училище да подготвя за връщането им в четвъртък. Едно от указанията е двора да бъде добре почистен и поръсен със сол срещу залетяване. Според изискванията на здравните власти, температурата в класната стая не трябва да е по-ниска от 18 градуса. В училището, в което се намираме в момента, термометъра показва точно 22 градуса, напълно в нормите. За съжаление, на третия етаж е малко по-хладно, но се надяваме в четвъртък, когато всички ученици са вече в училище, да постигнем тези температури, които са необходими. Очаква се в четвъртък и петък учебните занятия да са по-кратки. От 8.30, вероятно ще приключим към 17.30 на две смени. Вероятно ще стъпим на 30-минутен час. За сега от Образователното министерство са категорични, че дървената ваканция няма да се отучва. Причината – новият закон за училищно и предучилищно образование допуска до 7 резервни дни почивка през годината извън предварително заложените. Два дни министъра би могъл да издаде заповед, 3 дни кмета на населеното място, 2 дни директора. Не се налага някакво наваксване или отучване, но е необходимо преструктуриране на учебното съдържание. Затова учителите ще трябва да отделят време в часовете, както за припомняне на вече взетия материал, така и за преподаване на пропуснатия. Мисля, че няма да има проблем. Основното от това, което е пропуснато, да бъде преподадено по различни методи и подходи. Други въпроси, че идва края на първия срок и ги чакат малко по-тежки класни контролни и така нататък. Вторият срок за учениците ще започне по план. 8 февруари за 12-класниците и 9 за всички останали класове. За да бъдете добре информирани дали училището на вашето дете ще работи утре, можете да проверите тази информация на сайта ни nova.bg. А като говорим за студеното време, корабоплаването по Дуна вече напълно спряно в целия български участък. Ледоходът в района на Русе достигна близо 80%. Дебелината на ледените блокове около 10 см. Една от сериозните опасности в момента е тези парчета да препречат течението и да се стигне до рязко повишаване на нивото на реката в горния участък. При влошаване на времето е напълно възможно реката да замръзне изцяло. Това се е случвало последно през 1985 година. Да попитаме, когато очакваме спиране на снега, кога ще се повишат и температурите. Деси Банова е с нас, Деси, слушаме те. Добър вечер. От доста време насам за утре няма предупредителни кодове за опасни явления. Въпреки това времето остава осложнено. Ето вижте, през нощта ще продължи да вали сняг. След полунощ от юг валежите постепенно ще започнат да спират. В Източна България ще продължи да духа умерен и силен вятър. И там отново ще има виелици и навявания. Утре до обяд и в северните райони снегът ще спре, дори облачността временно ще се разкъса и намалее до слънчево. И докато на север спира да вали
провали. От юг ще започнат нови снеговалежи, които ще продължат и през нощта срещу четвъртък в източните райони. Утре обаче температурите ще бъдат по-поносими, като вижте максималните в повечето райони вече ще бъдат от минус 5 до 0 градуса, но ще е информация от прогнозата в края на емисията. Деси, благодарим за това. И все пак, тъй като говорихме за пиково потребление на ток и за това дали има риск за нашата енергийна система, сега ще включим Богомил Грозев, който ще ни даде повече данни за консумацията в момента. Богомиле? Да, колеги, има подобрение спрямо вчерашния пик, който беше постигнат. 7770 мегавата. Намираме се в електроенергийния системен оператор. Това са данните в реално време. Потреблението, което върви в момента. Пика започва около 18 часа, което може би е нормално. Това е часа, в който хората вече започват да се прибират по домовете си. Може би ще има още малко пик, но да кажем пак, това е рекорд за последните 20 години. Така че тези студове, лошото време, направи още един рекорд. Да припомним, че вчера имаше и рекорд и при природния газ 16 милиона кубични метра, изразходени само за един ден. Рекорд на много населени места, които остават без ток. Благодарим ти за тази информация. Да допълним, че Европа също остава в плен на студената зима. Общо 65 души са починали от студ на Стария континент. Рекордно ниските температури в централните и в южните райони на Италия принудиха властите да затворят училища и предприятия, както и да отложат местни избори в няколко населени места. В Истанбул заради снеговалежи близо 350 полета остават отменени, сняг натрупа и в традиционно топла Атина. И ако снежната зима продължава да създава проблеми на много места в Европа, има и хора, които се радват истински при появата на снега. Училищен директор в турския град Мерсин зарадва децата, като им докара цял камион със сняг. Обратно у нас с информацията, че кметът на Пловдив е с обвинение според прокуратурата. Иван Тотев извършил престъпление по служба, свързано с строежа на новата зоологическа градина. Щетите за общината се изчисляват на 1 милион лева. Случаят се определя като особено тежък. Историята на обвинението от Наре Ганчева и Илиан Велков. Престъплението, в което Иван Тотев е обвинен, е от преди 2 години. През 2014 Тотев възложи обществена поръчка за нов зоопарк в нарушение на правилата, твърди прокуратурата. С цел да се осигури облага за търговското дружество изпълнител в размер на 1 милион лева. От община Пловдив обаче разпространиха позиция, че нямат притеснения. А сигнала постъпва сега 2016 или 4 години? Да. А за 2 години са вариантна ли въпросната обществена поръчка някакъв начин? Мисля, че в момента са започнали проверките след постъпване на сигнала през 2016 година. Оказа се обаче, че именно прокуратурата вече е проверявала обществената поръчка. Само че прокуратурата в Пловдив. Тогава до обвинение не се стигнало поради липса на доказателства. Това разказва подателят на сигнала тогава. Аз още в началото на 2015 сигнализирах съответните институции, исках отговор от общината, но, както се казва, глас пустинен. И след което го пратих към Върховна касационна прокуратура и там вече се задействаха нещата. А след като Върховната прокуратура върнала случая за ново разглеждане, той отново попаднал в ръцете на пловдивските разследващи. Този път обаче се намесил главния прокурор. И с постановление на главния прокурор от 15 ноември 2016 за наблюдаващата предварителното производство е определена Софийска градска прокуратура. Това е възможност, която главният прокурор е предвидил. С какви мотиви Сотир Цацаров е прехвърлил разследването в София, така и не разбрахме. Фирмата спечелила поръчката, както и кмета Тотев, отказаха коментар. Прокуратурата погна и Иво Прокопиев. Издателят влезе в едно разследване заедно с Трайчо Трайков и Симеон Дянков. Прокопиев е посочен от държавното обвинение като помагач и подбудител на престъпление по сделката с продажбата на дялове от компанията EVN. Според разследващите, Прокопиев умишлено е улеснил Дянков да извърши престъпление. Как точно, така и не разбрахме, защото прокуратурата отказа да коментира. Иво Прокопиев обаче застана пред камерата ни минути след като излезе от следствието с обвинение в ръка. Прясно, ето го обвинението. Няма и една страница. Не можахме да разберем за какво точно съм обвинен. Нито аз, нито адвоката ми, а и следователя, който ни го предяви, също не успя да го
обясни умишлено, съм улеснил чрез разяснение бившия финансов министър Симеон Дяков да извърши определени действия във връзка с борсовата приватизация на ЕВН. Явно идеята е да бъдем комплектовани заедно с Дянков и с Трайчо Трайков. Очевидна е целта, това се прави два месеца преди изборите, напълно политически мотивирано. На мен ми изглежда като колена честитка от господин Пеевски заедно с господин Борисов, премиера в оставка, връчена чрез главния прокурор Сотир Цацаров. Сега политически новини. В първия ден след депутатската ваканция пълен бойкот на ГЕРБ. Нито една партия не подкрепи желанието на управляващите да се разгледат резултатите от референдума на правна комисия. Мотивите им варираха. От това, че все още се чака решение на съда дали референдумът е задължителен или пожелателен, до напомнянето, че трябва готов законопроект, а не пожелателни действия. Въпреки това, разглеждането на резултатите от референдума ще влезе като първа точка на утрешното пленарно заседание, зарекоха се от ГЕРБ. Това, което правим с включването на тази точка, е да предопределим и да повлияем на съда какво решение да вземе. Всъщност тук е обратното. Ако ние изпълним, ако ние вземем това решение, ще направим без предмет съдебния спор. Тук няма съдържание на решение. Тук има съдържание на декларация, кой повече обича съветската власт. Добре, пардон, не съветската власт, мажоритарните избори с абсолютно мнозинство в два тура. Не се приема, с което смятам, че и правна комисия, и Народното събрание прави сериозна грешка спрямо волята на суверенитета. На суверена. По темата за мажоритарния вод и искането на ГЕРБ да се разгледат резултатите от референдума се включи и новоизбраният президент Румен Радев. Според него буди недоумение фактът, че темата се съживява дни преди разпускането на 43-тото Народно събрание и е съпроводена с искания за удължаване на неговата работа. Радев напомня още, че референдумът е проведен преди 2 месеца, а междувременно народните представители са били в отпуск. Новоизбраният президент декларира, че ще разпусне Народното събрание, ще назначи служебен кабинет и ще насрочи дата за избори в най-кратък срок след своето встъпване в длъжност, така както изисква и българската конституция. Изравнени сили на двете основни политически партии в страната. Това показва последното проучване на агенция Екзакта. Ако в самия край на миналата 2016 година се провеждаха парламентарни избори, ГЕРБ биха получили 26,1% от имащите право на глас, а БСП 24,9%. С електорален дял от 10,5% Обединените патриоти са трета политическа сила. ДПС биха получили малко над 4%. Електоралната тежест на реформаторите е точно 3,5%. 3,3% е подкрепата за Воля на Веселин Марешки, а 2,1% на ДСБ при самостоятелно явяване на избори. И още любопитни данни. 19% от българите декларират, че биха гласували за нова партия, предимно в десния политически спектър. Важен ресурс тук са онези избиратели, които се определят като бивши седесари. Непосредствено след заявката на Христо Иванов за създаване на нова политическа формация Да, България, одобрението към него е 14%. Да видим какво е одобрението към основните политически лидери. Премиерът в оставка Бойко Борисов запазва най-висок рейтинг. Той е 43%. Следва го Красимир Каракачанов с 35% одобрение. Вляво, Корнелия Нинова е с рейтинг на одобрение от 27%. Георги Първанов 25%. Проучването е възложено, проведено и финансирано от Exacta Research Group. Сега продължаваме с още теми от деня. За пръв път понова говори майката на 3-годишния Христо, пребит почти до смърт от младежи. Момченцето беше бито и тормозено от младеж, който трябвало да се грижи за него и негов приятел. Година и половина след побоя на второто заседание по делото, Невена Велинска застана за пръв път очи в очи с побойниците на своя син. За преживения ужас, разказът и пред Ева Костова. Разбрах за случилото се от моята съседка, която звънна по телефона. Каза, че детето лежи и че не е добре. Тя е извикала линейката всъщност. Детето ми беше поверено на бащата на Александър и
те трябваше да живеят двамата там, в моя дом. Аз детето не съм поверявала никога на две деца. Особено едното, което аз, другото лице, никога в живота си не съм знаела, не съм го познавала, не зная за неговото съществуване. За Патрик говорите? Да. Близък ли ви беше бащата на Александър? О, да, но ние се познаваме от 90-те години. Още. Имахте му вяра? Разбира се. Аз не мога да си го представям защо се е случило това. Това е едно 3-годишно дете. Вие можете ли да си представите защо? Искам да страдат. Искам да страдат. Какво беше първото нещо, което ви каза след като излезе от кома? Мамо. И аз бях до него. Това му бяха първите. Приказки. Наистина. Мамо. За случилото се нещо. И аз се зарадвах, че той казва мамо. Това означава, че... Че говори отново. Да. Как е Еци днес? Слава Богу. Христо е добре. Вече на пет. Ходи ли на градина? Да, ходим на градина. Това е един ангел. Това е едно много кротко дете. И много умно. И много силно. Продължавате да работите, ми казахте, и в момента с психолог. Разбира се. Има много още да се работи с детето. Тоест, има последствия. Аз ще живея с това нещо цял живот. Инцидент с пътнически влак на гара Мездра. Локомотив се е ударил в композиция от Враца към София. Това се е случило по време на маневра рано тази сутрин. При удара композицията се отместила с около 2 метра. БДЖ отричат да има пострадали пътници или щети. Влакът е успял да стигне до София с 30 минути закъснение. Сега още за студа, който докара още пък едно бедствие. Замръзнали, спукани водопроводи. Само в София повече от 150 домакинства останаха без вода през последните дни. Заради проблем с тръбите, без вода, без отопление и поликлиника в един от столичните квартали. Надя Хамдан разказва. Тази сутрин водата спряла в производствената база на скулптурно студио в Требич до София. Това е най-студената точка в Софийската котловина, разказват местните. А водата е замръзвала и преди. Случва се при минус 15 градуса, когато температурата падне резко. Имаме работа и всеки един час е важен за нас, всеки един ден. И водата е част от работния процес. И е нужно. Затова Ангел веднага е подал сигнал за проблема. Същото са направили и стотици домакинства. При подаден сигнал на място пристигат аварийни екипи от Софийска вода, за да оправят проблема. Най-често се използва пистолет за горещ въздух, с който се нагрява замръзналата част постепенно и бавно, докато се размрази. От Софийска вода съветват превантивно да се погрижим водомерите да не замръзват. Трябва да се изолират добре водомерните шахти, ако става въпрос за къща с двор, инсталациите, сградните инсталации на блокове или кооперации, температурата трябва да е над 0 градуса. Ако обаче инсталациите вече са замръзнали, помещенията трябва да се затоплят, докато водата тръгне отново по тръбите. Водата замръзна и в столична поликлиника, в която няма отопление. Тук хората са принудени да чакат с шапки и шалове. Тук е много студено. Няма никъде отопление. Няма тоалетна. Вижте тоалетната в какво положение. Преди една година бях на кардиолог горе. Докторката ми каза, се облечи се. Аз се съблеках, аз умрех от студ. Окостих се. Чакам за преглед за детето, внучката. Къде е внучката? В колата е при дядо си. Като наближи реда ми, ще извикаме да дойде. През последните години много от лекарите напуснали заради тежките условия. Тук вече работят едва 4 общо практикуващи лекари. Ако това са вашите деца, как бихте се чувствали, ако трябва да се съблече на 0 градуса температура, да му трепери брадичката, да е с температура и ти да не се чудиш как да го прегледаш? Днес от районната община посетиха поликлиниката, но проверката установила, че в работещите кабинети е топло и на първия етаж имало течаща вода. За новините на Нова, Надя Хамдан. Здравната каса ще плаща за най-евтината нова терапия срещу хепатит С, сигнализират пациентски организации. В същото време лечението на много болни продължава да е под въпрос, защото фондът бави одобрението с месеци. Репортаж на Марина Малашева. Преди 3 години лекарите съобщават на Михаил лошата новина, че е болен от хепатит С. Но новата биологична терапия, която касата започна да плаща през 2016, му дава надежда. Тия скъпоструващи лекарства
все още не могат да достигнат до мене. Подава документите си още през миналия август. Едва днес получава отговор от касата. За негов лош късмет отрицателен, поне за сега. И за ново преразглеждане, това нещо може би да отиде още 5-6 месеца, ако мисля да се видя дело. Също здравната каса. Защото не може така да се продължава. 38 години съм се осигурявал и накрая да не получа никакви внушения от тая държава. Михаил не е единствения, който с месеци чака становище. Вълна от оплаквания на болни кандидатствали за скъпоструващата терапия залива пациентските организации. Всеки ден получаваме сигнали от хора, които са подали своите документи още юли или август месец 2016, но нямат информация какво се случва с техните документи. А срока за отговор по принцип е 2 месеца. Една от причините да има чакащи е, че приоритетно се одобряват хората в напреднал стадий. Професор Крум Кацаров е един от специалистите, които разглеждат заявленията на пациентите. Най-болните трябва да получат първи лечението, защото при някои от тях то наистина е животоспасяващо. Нашето желание като специалисти е да лекуваме всички. В края на краищата това зависи от партньора, който стои срещу нас, т.е. от касата и другите институции. От здравната каса не обясниха защо отговорите им до пациентите не идват с месеци. В писмената си позиция уточняват, че до 7 дни за 150 души ще има окончателно решение. Не само отлагането на терапията, обаче се оказва проблем. Че лечението вече е само едно, т.е. лекаря няма право да избира между три терапии, той има право само на една. Всъщност мнението на специалистите изобщо не е било търсено от надзора на касата. За нас също беше изненада от това, че се налага медикамент първа линия, медикамент втора линия, медикамент трета линия. Не би трябвало чисто медицински да бъде така. Позицията на специалистите ще бъде чута утре. Тогава ще стане ясно дали надзорния съвет ще промени намерението си. Междувременно от Здравното министерство отказаха да коментират планираните промени. За новините на Нова, Марина Малашева. Разраства се скандалът с Мерил Стрип и Доналд Тръмп. Новините на Нова продължават. 4 милиона автомобили в България през 2020 година. Как ще се справим с замърсяването? Първа и единствена линейка за недоносени бебета у нас. А сега към света. Речта на актрисата Мерил Стрип срещу Доналд Тръмп се превърна в политическо събитие. Много, много бурни реакции след емоционалното изказване на актрисата. Целият Холивуд обаче застана в нейна защита. Още за скандала сега от нашия кореспондент в Съединените щати Ясен Дараков. Здравей, Ясене! Здравей, Ани. Холивуд може и да застана зад Мерил Стрип, но за етият новоизбран президент намери време да обиди в Твитър, наричайки я надценена актриса и лакей на Хилари, която загуби много. Без дори да споменава името на Тръмп, Мерил Стрип успя да го разкритикува остро заради негова подигравка с репортер с увреждане. Този инстинкт да унижиш, когато е демонстриран от някой, който има висока трибуна и власт, се просмуква в живота на всеки един от нас. Все едно дава позволение на други хора също да унижават. Неуважението предизвиква неуважение. Насилието води до насилие. Когато хората с власт използват положението си, за да потискат другите, всички губим. Веднага след емоционалната й реч последва вълна от подкрепа за Мерил Стрип от страна на известни личности в шоу-бизнеса. Мерил беше великолепна и мисля, че ако има нещо, което да е вярно на тази земя, в буквалния смисъл, това е, че Мерил Стрип не е надценена. О, да, гледах я и тя е най-добрата. Мерил е върхът. Речта на Мерил Стрип обаче предизвика и реакции от екипа на Доналд Тръмп. Защо не използва тази трибуна, за да говори за момчето с изоставане в развитието, измъчвано наживо във Фейсбук от 4 млади афроамериканци в Чикаго? А когато си на златните глобуси, правилно ли е да говориш за политика? Социалните мрежи, речта на Мерил Стрип предизвика бурни реакции. Никога не е имало друга като Мерил Стрип. Обичаме, написа водещата Елън Дедженерес. Тя никога не е била по-грациозна от тази вечер. Почти без глас, нейният глас никога не е бил по-силен, написа актрисата Шарон Стоун. Мнозина смятат, че Тръмп предизвиква скандали в Твитър, за да отклони вниманието от много по-важни, сериозни и по-скандални неща, като, например, последното му назначение за съветник в Белия дом на собствения му зет Джаред Кушнер, или пък изслушванията в Конгреса на предложените от него министри-милионери, които не са подали нужните декларации за конфликти на интереси. Първи действия на Доналд Тръмп. Наистина благодарим ти, Ясен Дараков.
На Балканите българин открит мъртъв в Белград. Видеооператорът Асен Петров беше в неизвестност от края на миналата седмица. Една от версиите е, че младият мъж е паднал от високо. Тепърва съдебните медици ще установяват каква е причината за смъртта му. Оказва се, че сръбската полиция знае за трагедията още от 4 януари. До този момент обаче българската страна не е уведомена официално от сръбското външно министерство. А у нас опасна тенденция. Първи сме по брой автомобили на глава от населението в Европа. Очаква се до 4 години броят на колите в страната да достигне 4 милиона. Как ще се справим с трафика и замърсяването и има ли алтернативи? Разказва Десислава Георгиева и Росен Илиев. Часове наред в трафика. Белите дробове на градовете не могат да компенсират стотиците хиляди коли. А ние губим години в чакане по кръстовища. Според последното проучване на британските учени, активните шофьори прекарват 18 години от живота си зад волана. Търсенето на място къде да паркират пък им отнема една година от живота. До 2020 колите у нас ще станат повече от 4 милиона. Големият проблем е, че над 40% от автопарка е на възраст над 20 години. Тези автомобили, много от тях дори нямат катализатор. Решението какво е? Да е скъп данък за цапащ таралясник, както има и такава думичка си имаме ние. Ами в България е обратното. Най-старите автомобили имат най-нисък данък. За електромобила данък няма. От колко време шофираш тая кола? И от 9-10 месеца. И първият път, като се качи нещо различно, има ли от останалите коли? Различно е, с хубавото лесно се свиква. А хубавото е, че не губиш време за паркиране и за 150 км плащаш 2 лева и 50 за ток. Имаш много привилегии. Спираш си в зелена зона, синя зона. Първоначално се плаща повече пари, защото е скъпа самата кола. Но после нямаш никаква поддръжка. Нямаш масла, нямаш ремъци, нямаш филтри. Електромобилите у нас обаче са едва 724. Хибридите малко над 1800. Най-много са колите на бензин. Над 2 милиона. Освен коли на ток, замърсяването и трафикът могат да се улекотят и с по-добър градски транспорт. Когато ние предложим на хората фактора цена и време от градския транспорт и от велосипедното придвижване, те ще сменят модела. Но в момента тези два фактора ги няма. Вход обаче е стратегия, която трябва в следващите десетилетия да промени градската среда. Мисля, че това е бъдещето. Бъдеще, което за сега е непосилно за джоба на българина. Един електромобил струва около 50 000 лева. За новините на Нова, Десислава Георгиева. А сега завършваме с една добра новина за най-малките българчета, изпаднали в беда. Първата у нас неонатологична линейка вече е на разположение. Владислава Тричкова разказва. Елена и Георги. Две деца, които родителите им чакат 7 години. А когато най-накрая се стига до успешна инвитро процедура, децата бързат да излязат и да сложат край на 7 годишното очакване. Бях родени на 7 април. Трябваше да се родят на 7 юли. Родих се 900 грама и 850 грама. Толкова бяха големички. Макар и родени 3 месеца по-рано, двамата били в добро състояние. Затова и не се е наложило транспортирането им от една болница в друга. Не такава обаче е съдбата на тези бебета, родени по-рано от предвиденото и с осложнения наложили превоза им в друга болница. Трябваше да бъде транспортиран успешно в детска коремна хирургия Пирогов. Транспортирахме детето посредством бърза помощ. Това са линейки, които са доста стари, нямат нужното оборудване и това допълнително влошава състоянието на детето и може да бъде критично за тях този транспорт. И ви го върнаха от Пирогов пак? По същия начин, доста драматичен беше този прием, защото детето беше в условия на нетоплинен комфорт. И за да няма или поне да се намалят още подобни драматични ситуации, тръгва първата бебешка линейка. Започваме с нещо малко добро в началото на тази година. Снабдена е с ковиоз, с който, надяват се, ще се спасяват животи. Можем ли да кажем, че пренасянето в такъв тип линейка понякога може да е животоспасяващо? Не понякога. Винаги е животоспасяващо. А за новата придобивка ще се грижат от бърза помощ. Шофьорите ще бъдат наши, издръжката ще бъде наша, но изцяло ще работи по заявка на болниците, в които има родилни отделения. За добрата грижа за бебетата при превоза ще отговарят неонатолози от болницата, от която тръгва детето.
За новините на Нова, Владислава Тричкова. За спорта и още за студеното време. Лека вечер от нас. До утре. Хубава вечер. Какво още ще се случи? Късните новини са в 23.30 с Надежда Узунова.